од сватовете, од Мирчо и неговата съпруга специално за моето семейство, за сватовете и за всички гости, Доминор. И од младоженеца за баба си и дядо си специално за родителите на Булката. И пристигат златни подаръци за младоженците от родителите на Булката. Vado che vivo nei sì, che dica un mero mio, che dica un mezzo me. Oferecendo o seu modo genital.
Yeah.